камък се чупи, като го удряш много силно, много дълго, само в една точка. Тук има енергия, аз я виждам. И тая енергия, ако не я използваме ние, гледайки ви, има възможност да си изкарам преференциите, да покаже резултат. Казвам ви, че виждам енергията. Ако ние сега не я канализираме и не влезем в една кампания единни, да ги хапеме като нахейтат нея или него, да се нахъсваме, да си помагаме за събития, за мероприятия, няма кой да ни помогне. За много години и успех в изборната кампания, благодаря на гласове, особено в днешно време, когато има вакуум на лидери, пожелавам да успеете. Гласувай с бюлетина номер 6 за политическа партия Български глас. Алтернатива има. Купуването и продаването на гласове е престъпление.